твоите очи, удуши ме с твоите коси, с устни сега ме уби, нека ме боли, нека ме боли. Слушай песента ми и се смей, лоша с мен бъди, до край ме разбилей. Нека и нека боли, само тази болка още ми подсказва, че съм още жив и съм до теб. Хайде на кажи ме, хайде на рани ме, хайде изгори ме, нека ме боли. Хайде на кажи ме, хайде на рани ме, хайде изгори ме, нека ме боли. Пред Магаданци, група Куку Бенд. Уважаеми зрители, големият писател Виктор Юго е казал: човешкият разум владее три ключа, които му откриват всичко. Цифри, букви и ноти. Знаеш, мислиш, мечтаеш. Това е всичко. Тази вечер, именно чрез нотите и музиката, ще разберем какво знае и какво мисли и какво мечтае моя гост в Нещо лично. Уважаеми зрители, човека, с когото ще ви срещна днес, създава истинско изкуство. Той е творец в кухнята, познава вкусовете и както на българите, така и на германците, защото е роден в Германия. За мен огромна радост и чест, че сега ще ви срещна с един от най-добрите майстори на кулинарията в България, шеф Андре Токев! Аз познавам те отдавна, но никога не съм си представил Андре, който танцува, Андре, който пее, Андре, който музиката му създава такива любовни трепети или нещо много. Това сигурно сте било. С пеенето не става. Пробвал съм се много път и всеки може казва, докато че... готвиш, не си ли пееш? Еми, плашат се хората. Плашат се хората. Да. Значи тогава не, ти... Но си пуснам силно музика, да. Предпочиташ просто да троиш изкуство в кухнята, отколкото и да, да слушам музика, да. А някакви немски такива, защото да не забравяме Бони М. Това е немска група. Немски продуцент, да. Да, с немски Фариан, продуцент, да. Да не забравяме Скорпионс. Това е немска група. Гостували са ми. С нощи Хелоин. Всъщност те са с немски продуцент, въпреки че са различни като състав от най-различни държави, но има германци и там. И разбира се, накрая Рамштайн. Рамштайн е там, наистина ще твориш някакви сериозни отрови в кухнята на Рамштайн. Добре, мислиш ли, че това ти е повлияло по някакъв начин музиката? Има ли такава, която те е направила друг човек? Разбира се. Всеки минава през етапи в различните моменти, слушаш ти, музика. До колко години беше в Германия, като твоя възраст? Много различно смисъл. До 6 годишна възраст в Германия, после малко в България, после в Алжир, после пак в България и после пак в Германия. Не мога да кажа, че си точно българин. Аз съм ти казвал, моята голяма дъщеря винаги я питаха: Рената, ти българче или германче си? И тя викаше: не, дете съм. Дете? Да. То е правилно, като се замислиш точно така. Добре. И коя е първият ти сблъсък с музиката, който те е накарал да се чувстваш, не знам, различно, специален? Много е... забавно, но прадядо ми в Германия, то от Кубург, Заксен Кубургота, което е Сакс Кубурготски, е свирил духова музика и такава военна музика, бил и в... не знам как точно се казва. Чай се, значи ти имаш в кръвта си имаш музика. Какво ми говориш, не можеш да пееш? Я изпей нещо. Не. Как я не?
Целият клас ми се смееше, така че не искам цяла България сега да ни гледа. Добре, въпросът е, че все пак след като имаш от дядо ти е бил такъв, значи в кръвта си имаш музика, бе, Андре, бе, Токев, бе, човек, бе. Обичам да слушам музика, но не мога да пея. Добре, айде, хубаво, дядо ти, го да сега, излагаме сега, молица. Няма нужда. И, значи, дядо ти има общо музика. И ми пускаше много такава баварска духова музика, много интересна. И може би с тази музика започнах. След това моите родици слушаха Бони, Ем, Аба и така нататък. Но аз бях с сестра ми, бяхме фенове на Елвис Пресли. И от Елвис Пресли, разбира се, към хард рок, хеви метал, пънк. И накрая завърших с Депеш Мод. Тоест всичко това е като това е, така да се каже, музикална градация. Но може, си започнал, да може би защото си започнал с баварска музика. Те от баварската музика са пристекли много интересни неща за света, трябва да ти кажа. Така че, може би започвайки оттам, ти си стигнал до, логично до Депеш Мод или до Рамштайн. Слушай, да. Рамштайн? Да, много. Добре, но все пак трябва да има някаква история, която е свързана с музика в твоя живот. Не ме карай да ти измъквам С дядо ми точно казах, прадядо ми, по-точно прадядо ми, който даже историята още по-дълга, защото прадядо ми 1911 или 12-та пристига като ескорт в България на цар Фердинанд и пристига на гарата, която е била доста далеч. Чакай малко. Прадядо ти пристига като ескорт, в смисъл като оркестър, като военен ескорт, като военен. Като военен? Да. Дядо ти пристига като военен, като ескорт на Фердинанд. Да, в България. В България. Да, 11-та. От Германия до тук и после да. Се връща обратно. Нали? Това е много интересно. И? Да. И после майка ми се обажда на баба си и на дядо си. Казваше се жена за българин. И дядо ми каже, леле, там каква кала и гарата е много далече от столицата. Чакай сега. Майка ти, която е германка, да, да. Се обажда на майка си и на баща си, т.е. на баба ти и на дядо. На баба си и дядо си. На баба си и дядо си. Да, защото тя историята още по-дълга. Майка ми живяла дълго време при баба си и дядо си в Западна Германия, защото когато слагат стената, майка ми е в Кубург, което се пада в Западна Германия. И живее известно време с баба си. И после бяга от Западна Германия в Източна Германия. Чакай бе, това е единственият човек, който е направил това нещо. Да. Чакай бе, те. Чакай малко сега. Да. Това се едно от Южна Корея, някой да избяга в Северна Корея. Това е... обратното е бе, чакай, Андре. Обратното е. От Източна Германия бягат Западна Германия. Майка ми е била на 5-6 години. И баба я качва на влака. И от Западна Германия за Източна Германия си заминава, нали? Което не е било разрешено. Там са помолили някой да я промъкнат през границата и така. И тя отива в Източна... при майка си, да, в Източна Германия. Източна Германия. Да. Защото пък баба ми живее в Източна Германия. Чакай сега. И в крайна сметка майка ти пораства в Източна Германия? Да. След не това, в Западна Германия? Да, само 2 години мисля, че е живяла или 3 в Западна Германия. И кога се запознава с баща ти? Това сигурно, че ти го разказвам. Баща ми отива на специализация в ГДР. И така. И така майка ти... млад българин. Разбира се. И майка ти се запозна. Това е логично. Това се предполага. И аз се виж. И се запознават. И тогава майка ти се обажда на баба си и на дядо си и казва, аз ще жена за българин. Да. И тогава дядо ти казва тия прочути думи, нали, тия хубави думи, интересни, как там е много кал и гарата много далече от столицата. Да. Да. Добре, в крайна сметка, твоите родители разказвали ли си ти нещо за това как са запознали, за това как се е случила тая връзка? Еми, било е в влака, мисля, че са запознали. Пътували са за работа заедно и така. И добре, на нея е направило впечатление, че и на него му направило впечатление. Между другото, германките са много добри. В какъв смисъл? Ами имай предвид да ти кажа, че все пак аз не съм млад също и по време на моята младост на крайбрежието на българското Черноморие идваха германки. Вярно, от Източна Германия, но германки. Да. И трябва да ти кажа, че съм с много приятни впечатления. Тоест искам да кажа, че много хубави жени. И те се женят. И сега ти някаква песен за тях ли ще ми демонстрираш или? Аз не мога да ти демонстрирам. Надявам се
Кого бен да... Пред ти продължаваш да ми отказваш. Не мога да Колко много път съм идвал в твой ресторант и всеки път съм правил каквото ми кажеш. Слави, яш това, ям това. Слави, направи това, правя това. Сега ти не е ли време да ми върнеш и като ти кажа, Андре, приятелю, вземи и спей една песен, ти да... Не. Виж се, ако искаш да чуеш как реве едно магаре и пее, може, нали? Продължаваш да ми откажеш. Коя песен си избрал първа? Добре, дай да минем към твоя избор. И аз съм много любопитен. Как ще изсвират? А, всъщност ми казват, че какво ще... И какво те се запознават и какво се случва? Историята каква е? Женят се, раждам се аз в Германия, живеем известно време и понеже съм в Лайпциг роден, Лайпциг индустриален град и се разболявам от бронхитите. Бронхпневмония или не? Не, с бронхите. Нещо свързано с бронхи. Да, бронхит. Да. И лекарите разбират, че баща ми е от България и казват ми, много е хубаво, ако имате възможност да поживее поне една година на Черно море, защото и след известно време майка ми и баща ми се дигат и живяхме 6-7 месеца на Варна, на Златни пясъци и се излекувах. Това е много интересна история. Да. И тя е свързана с какво, за да ни представиш песента? Или... Не, песента е свързана с прадядо ми, който наистина аз имам този ред и дисциплина, който упражнявам в кухнята. И образа, който ми е създаден, аз постоянно си нося един медал, който ми е подарил. Прадел. Да, от Първата световна война, като герой и си го носа винаги с мен и така имам много такива, много до 8 годишна възраст, то трябваше като преминават през границата, нямаха право някой път да идват до града, където живеехме, ами ние отивахме на границата, те идвах от едната страна, ние от другата. Говориш за Междузапад, да източна да, Германия. И там имаше една автобусна спирка и сядаме, виждаме се за 1-2 часа и те се връщат отново в Западна Германия и ние се връщат отново в... Това е много гадно. Тоест, давали ли си възможност да се видят роднините, да се виждат на самата много, граница? Много, много неприятно. Аз затова някой път, като почнат да ми хвалят тези години, аз съм бесен, защото съм го преживял по друг начин. Аз исках да ги видя още по-дълго време, защото много го обичаха прадядо ми и... А те си тръгват и аз не мога да ми обясна защо трябва да си тръгнат. Смисъл, защо не могат да дойдат вкъщи. Страшно, страшно. И? И затова винаги като слушам баварска духова музика, от време на време имам такива изблици един път в месец, два пъти в месец и си спомням за него. А и, както казах, винаги си носа медальона с мене и така ми дава едно хубаво чувство за... За семейство, за традиции и така нататък. А той ти е подарил негов медал, който да. Той е спечелил по време на Първата световна война. Точно така, да. И той ти го е подарил на теб. Да. Ти ще го направил на медален и го носиш да, себе си непрекъснато. Да. Добре, тази песен, която ще ни демонстрират сега колко момент, е свързана с тази история, че когато си бил малък, ти не си имал възможността да нито дядо ти, прадядо ти да дойде при вас, нито вие да отидете при прадядо ти, е трябвало да се виждате на самата граница и да. За няколко часа просто точно да се така, видите. Да. Отвратително. Да, всъщност... после имаше малко после, имаха възможност да идват за 1-2 дни, по-късно на един по-късен етап, идваха за 1-2 дни и така. И не знам дали режисьора може да покаже, има една хубава снимка, той ми... подари една баварска униформа и съм се снимал като малък. А колко години ще тук? Покажете го на цялата. И виждаш, това е пък на дядо ми москвича от ГДР време, дето се палеше с манивела. Манивела се да, нарича. Да. Това е москвич от ГДР. Еми, а пред него ти си с баварска униформа. Да, това е един оксиморон. Да. Та, тук изглежда, ти си снимал на колко години си? На 4, мисля, че съм така. 3-4 годишни. Баварска униформа? Да. И тогава пих и първата бира. На 4 ли бе? Да. Вас ви това се нарича кърмичност. Тоест, откърмят ви с бира. В Бавария бирата е като безалкохолна напитка.
Невероятна работа. Бирфест. Да, добре. Да, точно така. Коя е първата песен, Евгений, която този мой приятел... Инструментална пиеса, типична баварска полка, която ще имам удоволствието да изпълним с моите колеги. Чакай малко сега. Ще ми свирите баварска полка, да. За да си припомним за младите детски години на моя приятел Андре. Баварска полка. Точно така. Специален поздрав. Добре, нека да чуем. Трябва да ти кажа, че всякакви неща са звучали в моето студио. Ма най-различни, включително японски песни, китайски песни, какви ли не. За пръв път обаче баварска музика и баварска полка. Това е изумително. Кого си спомни сега като чу тая музика и то в България, по телевизията, след пътя, който си извървял до тук, това, което си направил и сега слушаш тая музика, какво си помисли? Ако съм честен, първо си говорихме за бира и си помислих за бирфеста, разбира се. Но, значи при мен не е позволено по време на предаване да се реализира такъв местен в шоуто на Слави Бирфест. Нали? Но, това не... Впоследствие, нали, идва така спомени за прадядо ми, който много слушаше тази музика и ми стана приятно, защото въпреки, че има спомени, нали, на граница, на източна и западна Германия, за мен винаги аз съм по-позитивен и остават хубавите моменти, хубавите спомени, как ме е водил на разходка, как ми е купувал баварска униформа, как ми е давал бира да пия и така нататък. Тези неща остават. А пък дядо ми, той се занимаваше в... беше инженер, но иначе в свободното има в Германия известния карнавал. И свираше и правеше много музика и също и той така ми се възвърна в спомените, сега като слушах тази музика. Видяхте как се усмихна? И после какво се случи, господин Токев? Кога след после? Като пораснахте и вече когато се появиха Бонием във вашия живот. Бонием бяха в живота на майка ми и баща ми. Аз казах, че почнах да слушам Елвис Пръсли и после минах повече на хард рок. Защо? Скорпионс.
отделно, нали, Deep Purple. Извиняй, че те прекъсвам, съвпадна ли това с желанието ти да почнеш да готвиш? Извиняй, не знам по какъв друг начин да обясна за твоето изкуство, но пак казвам да почнеш да твориш в кухнята. Айде, да почна да готва. Почнах някъде 8-9 годишен да правя сладкиши. Спомни си първия сладкиш, който си направил? Да, аз съм го казвал много пъти и беше най-неуспешното нещо, което съм правил. А какъв беше? С моя приятел Жулиен правихме един кекс, искахме да направим с яичен крем. Да. Защото с нощи правих кекс? Не знам какво е това, но... Всичко е точно, няма проблем. Добре. Нали, да се редат блатове, кексови блатове. И се прави кекс. Точно, така, моля ти се, аз нощи правих кекс. Да. Както иде. Това е друго въпрос. Благодаря. И блатките вместо да станат хубави и пухкави, станаха като бисквитки. Ваниловия крем или яичния крем стана като буза. И изпихме бузата и изядохме бисквитките. И така. Но така се стартира. Но тогава започнах, нали, наистина, почнах да правя повече сладкиши в началото. И някъде вече, може би 14 годишен, 15, почнах да готвя за сестра ми, да правя различни ястия. И така се, когато стана време да избирам професия, се върнахме в България. И поне бях завършил френско училище, се чувах дали френска гимназия, дали немска гимназия. И накрая един. Ти колко езика говориш, бе, Андре? Ми, немски, английски, френски, български, руски, и руски съм учил. Да, и се връщаш тук в България и си чудиш къде да запишеш. Да, и от комфортен тинейджърски мързъл реших хобито да го направя професия. И го направих професия, защото ми се отдаваше. И не съжалявам до днес. Ако пак имам шанса, пак ще направя, ще уча за готвач и после ще се развивам, защото наистина съветвам всеки. А ти къде си в България си стартирал да се занимаваш? В Банкия завърших за готвач, а майки ми и баща ми бяха в Германия и имаха собствен ресторант. Аз после отивах при тях. Отишъл си в ресторанта на майките и баща? Да. И така си специализирал? Да. И после вече в Германия в Мишелин ресторант и 5-звездни хотели прогресирах, станах главен готвач и после в цяла Европа, във Франция, в Австрия, Германия, България. Да. Кое е най-престижното място, в което си бил, шеф? За мен всеко място е било интересно и съм се научавал на различни интересни неща. Не мога да кажа кое е най-уникалното място, защото постоянно откривам уникални места. Даже сега с ловци на храна, като обикалям в България. Това е много интересно предаване. Аз ти казах, още когато ми гостува тогава, това предаване е много интересно, защото по един много интересен начин съчетава в себе си неща, които не знае и свързани с храната, което е изумително. Снимахме коледното предаване на ловци на храна, което ще се излъчва. И бяхме в Банско и ядох невероятен... Извинявам се, защото ще се разсърдат. В Разлог. Значи трябва да ти кажа, че между Разлог и Банско има голяма разлика. Не бива да правиш такива... Извинявам. Нали, направи уточнението. Да. Пак искам да знам къде си бил. Разлог. А в Разлог. И в Банско бях, но Разлог ми готвеха Тошко, един много добър майстор там на местната кухня, направи пълнен далак. Че е далак, въобще яде ли се, бе? Невероятно вкусно. Пълнен далак. Да. С какво, бе, Андре? Прави се едно грубо кълцано месо с тяхната подправка дивия кимьон и се пълни и се пече и става невероятно. Пълнен далак. Да. Добре, ние от музиката стигнахме пак до ядене с тебе. Това е много интересно. Какво по-хубаво... Да то яденето като музика, бе, Андре, за това е. Аз винаги казвам, какво по-хубаво с приятели на маса, хубаво ядене, бутилка вино и музика. Това е. Добре, стигна тивно да те питам и за Мастършеф. Всъщност там тези хора, с които общувате, тези хора, които искат и се състезават, всъщност там откриваш ли таланти, като правиш това предаване? Да, там са все пак хоби готвачи. И са много добри като хоби готвачи. Но след като мина тези 3 месеца, вече стават доста добри готвачи. Излизат ли от тях професионалисти, които тръгнат по твоя път след това? Но трябва...
още 5-6 години да поработя, до 10 и тогава. Аз съм работил... Не, да, нищо. Кой 15 години съм работил, докато стана главен готвач. 5-6 години, после още 10 и така, не е нещо много сериозно. Добре, следващата музикална история, с кого е свързана? Следващата е свързана с моята голяма дъщеря, Ренате. Защо я кръсти Ренате? Майка ми така се казва. Ренате? Да. Браво, бе. И, колко име? Тя като се... беше на година и половина-две, излезе точно албума на Depeche Mode с... Personal Jesus. Personal Jesus и Enjoy the Silence. Да. И постоянно и пускахме и си кофеяхме с нея на Personal Jesus. Чай, Personal Jesus, тя е на година и половина. Какво кофеете с нея сега? Еми, знаеш, малките деца, като пуснеш музика, как... И тя се радва. И се радваше и подскачахме и правихме бели. И интересното е, че пък когато тя се роди и аз поканих всички приятели, направихме едно парти, всички ми поздравяваха с Depeche Mode. И след... тя беше тинейджърка, не си спомням, 16 или 17 години. Аз си поканих да ходим заедно на концерт на Depeche Mode. Къде? В София. А те идваха тук, да? Да, да. Тя много се забавляваше, но най-много се забавляваше как баща и викал и крещял на този концерт и на Depeche Mode. А сега... ти си крещял на концерта на Depeche Mode? На концерта какво се прави? Нямам представа, аз винаги съм от другата страна. Не си ли бил никога от другата страна? Какво означава това? Това е, откъде аз знам аз? Между другото, Depeche Mode голяма група. И тя много се забавлява и сега даже всеки път, като се срещаме, поне за минута става време, ей, баща ми, ти как кофееше на Depeche Mode, тя почва се смее, нали? Защото винаги децата приемат родителите си като родители. Сериозни. Да, сериозни, нали? Не може да си представя, че може и ние, имат и ние да се забавляваме на концерти. И знам, че сега за Коледа ще ходим при нея и пак сигурно ще се... Тя къде е сега? В Берлин. В Берлин? Да. С какво се занимава? Тя е IT специалист, но малко по-различно от това, което си представят хората. Креативно мислене. Това какво ще се случи след 5-10 години с определена техника. Тя ли избра да отиде в Берлин или тя избра да отиде в Германия? Ние бяхме живяли 4 години на 30 км на едно езеро, на много хубаво място от Берлин. И тя си прекара едни много хубави... детско-тинейджерски години. Там живеехме на езерото, имаше възможност да се къпе в езерото, зимата пък заледяваше, караха кънки. И то беше едно малко граче, без ние да се притесняваме, да я пазиме. Тя излизаше през нощта. В смисъл късно вечер се прибираше, нямаше проблеми, нямаше никаква криминалност, съвсем спокоен живот. И тя винаги казваше, аз като завърши, искам да живея в Берлин и да уча в Берлин и така. Значи песента, която сега ни представяш, е свързана с дъщеря ти Ренате. Дъщеря ми, особено тя просто е съвкупност от нейното раждане, после е тинейджър. И сега всеки път, като ме види, и аз почна си пусна музика малко по-силно и тя вика, баща ми, ще кофееш ли? Добре, значи чуваме Depeche Mode, предполагам. Да. Евгений? Да, разбира се. Коя песен на Depeche Mode? Personal Jesus. Я да чуем тая велика песен в изпълнение на Куку Бенд след баварския крем, баварската музика. Believer takes
second best, putting to the test. Things on your chest, you need to confess. You will believe, you know I'm a forgiver. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers. Someone who cares. Your own personal Jesus. Всъщност.